Здравейте с прогнозата за времето. Утре сутринта на места в низините и котловините ще е мъгливо. През деня видимостта ще се подобрява и в повечето райони ще се установи слънчево време. Временни увеличения на облачността ще има в Източна България. Вятърът ще е слаб от изток. Ще е малко по-топло с максимални температури от 23 до 28 градуса. На Черноморието ще бъде предимно слънчево. Ще има временни увеличения на облачността, по-значителни над южните райони, където на места съвсем слабо ще превали. В южната половина от страната облачността ще бъде променлива. Повече слънчеви часове ще има в югозападните райони. Минималните стойности там ще бъдат между 12 и 17 градуса, максималните от 25 до 28. В София ще бъде около 23. Над планините ще е предимно слънчево с временни увеличения на облачността. Ще духа до умерен вятър от северо-запад. Под влияние на Атлантически циклон, времето над британските острови, Западна и Централна Европа, както и южната половина на Скандинавския полуостров, ще е облачно и дъждовно. Над по-голямата част от Източна Европа ще преобладава слънчево време. Предимно слънчево ще е и над Пиренейския полуостров. У нас и през следващите дни времето ще остане предимно слънчево и почти тихо. Сутрин на места в равнините и котловините ще има условия за краткотрайни мъгли или ниска облачност. Температурите ще се повишават и от средата на седмицата максималните в повечето райони ще са между 25 и 30 градуса. Такава е нашата прогноза. От мен приятна вечер!